Значи тия буклуци пътя не са оправили. Мисъл, никой не се е трогнал. Това е не е някъде в някое село. Това е между селата, между населените места. Тоест, не общината, а държавата с гостопани са този път. Та буклуците не са оправили този път, а народа, общедушния, си мисли, че буклуците ще помислят за него и ще го предпазат от наводнения, от пожари, от земетресения. Тоест, те не могат го предпазят. Нали? Ма ще направят някакви превантивни мерки. Колко трябва някой човек да е заспал и да си е заврел главата там, къде слънце не го огрева, ето знак 30. Може би е заради завоя, не знам. Може би е заради нещо друго, не знам. Знак 30. Та колко човек трябва да си е забол главата там, къде слънце не го огрева, колко трябва да е зажмал и заспал, за да верва на тия буклуци и на тия глупости. Ще го предпазат те от пожари. Я вижте какво от лево от десно. И е пожълтело. Ако букне нещо, това ще стане страшно. Нема кой тревата да окоси. Банкета се не види. Чудо! А канавка не знам, има ли, нема ли? Чудо! Ще мислят те за язовирни стени, мислите ли? Па микроязовири, па макроязовири. Още е некои дреме ли му? Ще направят сградите като ората на... Дали? Ще стане точно като ония, къде изпопада от Турция. Като карти, от... направо чудо. Некои наистина трябва да е много болен мозък, ако си мисли, че той къде не е направил пътя, за който първия си плаща, а втория не му е направил пътя, и първия си мисли, че втория ще го предпази от някакви бедствия. Път не му е направил. А той ще го е платил сигурно 10 пъти. А, това е страшна повърня, страшна.